Както виждате, Queen Elizabeth Olympic Park, университета за мода. Съответно, тук виждаме и стадиона на West Ham United, as you can see. И тук вече влизаме малко в професионалната сфера. Диретизационна точка номер 1, номерирана, заложена без възможност за завземане, за кражба. Ето дупката къде е. Вътре нямаме хранителна примамка, имаме само леплива плоскост, т.е. мониторингова кутия. Към момента не се използват за отровни диретизационни точки. Вижте колко културно и красиво са наслагани, сливайки се с пейзажът на тази красива и модерна сграда. Съвсем скоро изградено селище, специално за Олимпийските игри, които бяха проведени в Лондон. И така си работят хората. Спазват си пест контрол, менеджмент нормите, без да пречат на красотата